Аз съм убеден, че ще се намери общо решение, т.е. Европейския съюз в цялост ще поиска подписване на споразумение за реадмисия. Така че това е възможно, но ще използваме всеки вид натиск, защото ние действително изпълняваме там нашите ангажименти, наред с всичко останало. Ние имаме една вноска, която е в рамките на 500 хиляди долара, така че правим всичко възможно да поддържаме, но нека ясно да го кажа. Какво означава да оттеглим нашия контингент и какво означава, ако всички страни членки оттеглят контингентите си? Това означава разпад на държавата и най-вероятно бежанския натиск върху България ще бъде увеличен многократно, така че ще търсим решение, чрез което да се справим.